Здравейте, аз съм Скраса, ще ви как ще играем Майнкрафт. Вижте, това е моята къща с Пиратов, която ние направихме. И аз довърших тази къща с... Ако виждате, аз направих една цветна къща. Направих магазина с... магазина, виждате. И вижте моята къща, още Не може да дойдат, защото ние сме само двамата. И така, сега тук ще видите тази къща, която тя Джен се е направила. Тя е доста скъпичка. И пишете в коментарите, ако ви харесва, ако не, ако сте. добре. Така че аз ще кажа да ни пишат. Все едно, хайде. Вижте, това е нашата къща. Сигурно ще ви хареса. И какво друго да кажа? Сега ще ви накъпя. Тук е някаква. Давай, по-бързо. И хвала, ей. Залязва слънцето. Аре, Какво стана? Бебе, не искаш да видиш. Раз, какво искаш? това не съм аз. Ето те. Сега ще гръбна. Ще гласа. Чакай, искам да видя как ще изглежда, когато е тъмно. Аре. Аз стига, всичко тъмно, брат. Аре, бе. Ела в къщата, където ние спим. Това е къщата с Пиратов и ви кажа, абонирайте се за него. И се абонирайте също и за мене. Хайде, бе. Джен. 300 часа пъска мине. И нося лопата. И ми брал. Лагай. Лагай. Айде, бе. Първи. Къща, тъпа! Какво правиш? Аре, аз отивам в ресторанта ми. Ще дойдеш ли в... Добре. Сега ще видите, това е ресторант. И не чак толкова, ама серия, виждате, имате рози. Тук има enchanting table, печка и това. Не знам как се казва. И така. Ако ви харесват къщите, по-точно и този ресторант, пишете в коментарите, надявам се. И така. Айде, Джен. Хайде, Джен, ела. Вече трябва да приключваме този клип. Чао, хора, и ще видите други неща, които ще правим. И
пишете в коментарите, абонирайте се. Това е брака. И пишете в коментарите дали са ви харесали къщи. Чао, баба!